Начало на третия полуфинал в дисциплината. Leading the way after the first meters, Dong Huan Han from People's Republic of China. Дон Хуан Хан от Китай поведе след началните метри. Чудесно начало, само че виждаме атака от страна на коридор номер 5, където е Катрине Хладка. Катрине Хладка from lane number 5, attacks first place and takes first place in the final meters. Хладка от Дания държи първото място и успеха тук ще е за нея. Катрине Хладка и Jensen from Denmark takes first place and is going straight to the final. Втора позиция за представителката на Словакия, Хана Земанкова. Тя също отива на финал. Хана Земанкова from Slovakia is also going straight to the final, to final A. And Степанка Субискова from the Czech Republic also has a place in final A. Степанка Субискова от Чехия също допълва тройката и така отива на финал А. Австрия.